Интереси за десетки милиони стоят зад безпочвените обвинения на Global Vision към BTV. Това се казва в становище на BTV Media Group по повод твърденията за цензура след спирането на предаванията "Господари на ефира" и "Пълна лудница". Поради големия обществен интерес към случая и заради това, че се постави под съмнение обективността на телевизията, BTV Media Group иска оповестяване на договорите с Global Vision. BTV е готова да публикува пълната документация, включително безпрецедентните финансови условия и цена на предаванията в пъти над себестойността им. Само така ще стане ясно, че обвинението в цензура е параван на засегнати финансови интереси на продуцентите от Global Vision за десетки милиони левове, се казва в становището. BTV е имала право да свали всяко издание на предаването "Господари на ефира" при засягане на интересите на телевизията и не го е направила нито веднъж. Ако продуцентите от Global Vision не се съгласят да оповестят договорите, BTV Media Group ще предприеме незабавни съдебни действия за защита на своя екип от изказаните клеветнически твърдения, както и за защита на доброто си име. BTV призовава Магърдич Халваджиян да се оттегли от останалите си проекти в телевизията – сериала "7 часа разлика" и шоуто "България търси талант". В отговор от Global Films обявиха, че не възнамеряват да се оттеглят от двете продукции и поискаха договорите между двете страни да бъдат обявени на обща пресконференция, на която да присъства и ръководството на BTV. BTV пък заявява, че приема да участва в обща пресконференция. Медията настоява договорите да бъдат предварително публично оповестени, така че зрителите и медиите да имат достатъчно време да се запознаят със съдържанието им, а журналистите да имат информацията, на базата на която да формулират въпросите си. Отново призоваваме Магърдич Халваджиян да прояви заявената доблест и достойно да преустанови взаимоотношенията си с BTV по възложените му от телевизията проекти, като върне предплатените милиони, се казва в отговора на BTV Media Group. Хуморът иска достоинство, се казва пък в позиция на БНР, което също беше споменато в обвиненията на продуцентите на "Господари на ефира" в контекста на разследване за фалшив мамолог, правил прегледи в радиото. От БНР припомнят, че са изпратили официално писмо до предаването и до ръководството на BTV, в което възразяват срещу опита да бъде дискредитирана медията във връзка с измамник, представящ се за лекар. И още от разясненията, цитирам: "Прегледите не са организирани от ръководството на БНР. В разследването на "Господари на ефира" произволно бяха смесени два различни медицински прегледа, извършвани по различно време. Това не попречи на "Господари на ефира" да излъчи безпрецедентно дълга разследваща серия с опит все пак да бъде въвлечено Националното радио в изкривен сценарий", пишат още от държавната медия. Опитът БНР да бъде представено като медия, провокираща цензура, е комичен и тъжен, особено за предаване, което трябва да усмива грешките на другите. Явно колегите губят чувството си за хумор, когато се отнасят до тях самите, се казва в позицията на БНР.